Ти си роден коя година? 52-а. 52-а година. Какво всъщност, къде живеехте, когато беше малък? Какви спомени имаш от... Гьола му викаха там, оня... Язовира, къде е сега, да. Там живеехме до 60-та година. Там какво имахте всъщност, някакви като... Колиби. Стари къщи, от кирпич. От кирпич и от дърво. Предимно така. Вода, откъде сте носили? Вода, кладенец имаше един там, отпред, всичките там с кофите са вадих. Един кладенец. Ходихте за водичка. За вода. Труден живот е било това, особено за жените, да готвят, да чистят, да гледат деца. Да. Нали? Ток нямаше. Сиромашки години бяха. Нямате пари. Добре, пари нямаше. Казваш, че сте влезли в ТКЗС-то, а преди това какво работи? Какво работиха майките и бащата преди ТКЗС? На частно одиха, където каквато работа намерят, това. Женеха на някои хора тогава, нали още нямаше ТКЗС-та. И ходиха да женат на хората, който сял и чимик, пшеница, такива работи. Добре ли, чакай сега, вие откъде сте дошли? От Тунис сме си тука. От тук и майките и бащата също са живяли тук в тези условия? И бабата, майка от Чалъково, родом, се оженеха с баща ми. Да. И тук вече създадоха 3 деца. Те в Чалъково пак ли така са живели? Да, в същия края на селото в Колиби. Да. И постепенно хората как се замогнаха така, че почнаха да купуват къщи? Как се замогнаха? Влязоха в ТКЗС-то да работят, тогава в ТКЗС-то имаше много работа. Да. Аз помня, баща ми беше у бурджия там и други хора от махлата. Какво е това? Гледаха волови коне на ТКЗС-то, животноведи, да. И тогава се заплащаше хубаво, на това време. Не знам, Пена, дали си спомняш, даваха олио, захар, платове. Да, освен парите, купони за хляб. Купони за хляб, да. И постепенно хората събраха парички и започнаха да си купуват къщи. Ние мисля, че 60-та година отидахме в тези къщи, сега баща ми къде живее. 60-та година купихме къща и едни по едни, който насмогни, кой къде намери къщи и купува. И така. Пораснали с Пена. Заедно растяхме. На училище ходихте и децата? Да, ходихме заедно, играехме мач. Кой клас ходиха тогава? До 8-ми клас. Тук в село беше навсякъде по селата. Които завършиха средно от вашите, които завършиха? Завършиха сестра ми, брат ми, Бангиев. Дето ги спомня. Сестрата завърши 4 годишния техникум в Стара Загора. Тогава бяха 4 годишни. Тя си е намерила и по-хубава работа, сигурно. След това и тя се ожени в едно пловдивско село. Доста години беше магазинерка там. И спомням, тя и Пена си спомня. Беше на 15, 16, 17 години. Мой се каже, всяка вечер имаше като дискотека такова. Вие участвахте ли в... Всяка вечер бяхме заедно. В ресторанта, в дискотеката, в... Това ресторанти, много време сега ние дето сме, не употребявахме алкохол. Сериозно? Да. Много рядко някой да пием една бира или две, но много рядко. Не само аз, въобще приказвам. Да, за всички хора. За всички хора, младежите, които бяхме на цяло време, бяхме много. Колко деца имаш? 3. 3 деца имаш. Те къде са? Извън граница или в граница живеят? Дъщерица в Италия 2 дъщери, а сина почина става 2-3 години. Снаха ми в Пловдив, апартаменти взимаха. Голямата внука е там, при майка си, с приятела си. Чакаме дете от нея. Тук е едната женина, пък малчугана. При мен има много проблеми, ми създавам, ако да правя. Много е калпазана. Там имахте ли някакви специални ваши дрехи, които се отличаваха от няма. Каквито бяха и български деца, такива дрехи бяха и нашите. Твоите, обаче примерно на жените съм виждала... Жените, някои жени, мустани там. По-старите дето. Ходиха с едни особени дрехи, които
това много старите жени. Това Много са стари. явно- Моята баба. Баба ти ходеше с там. Имахте ли някакви специални ваши дрехи, които се отличаваха от на... Няма. Каквито бяха и български деца, такива дрехи бяха и нашите. Твоите, да, обаче, примерно на жените съм виждала... Жените, някои жени, да, фустани, мустани, там. По-старите. По-старите, дето. Ходиха с едни особени Да, такива да, дрехи, да. които... Ама това много старите жени. това Много са стари. явно- Моята баба. Баба ти ходеше с... Баба ходеше така. Там интересно, например, сега как са раждали жените там в тия условия? О, ми да знам. Аз съм бил малък. Ти си бил малък. Къде Да. са раждали? Ама добре, поне не знаеш, там ли са раждали или си ги взимали в болница? Помня за брата, защото е по-малък, Чирпан го закара. Той тогава нямаше рейсовичи. Баща ми с магаришка каруца, или кон ли беше, магар ли, забравях и аз. Там са си ги карали в болница, не са раждали Не вкъщи, до Оридово, до влака. И как? И от влака вече отиват до Чирпан болницата. Ага. Интересно. Тогава нямахме рейс от село до... Как се лекувахте? Кажите си. Лекар имахме чак в Скобело лечебницата. Да. Чак там сме ходили. Имаше всеки ден лекар, не като сега дори понеделник, Да, сряда, знам, че четвъртък. тогава имало Целодневно. На гьола Интересно за хората. чилик играехме, това е. Чилик. Друго нямаше. После вече като навлязахме в селото, топки, гумени там, Да. народна топка, мач. Много нещо интересно сещам да те питам, обаче не знам, дано да си откровен. Момичетата продаваха ли са? Продаваха, купуваха ли са? да. Продаваха. Как се ставаха женитбите? Смисъл, майката и Дъртите бащата- аресват тажа и снахата или жете и така, като кажат дъртите. Не, тук в нашето село. Много отдавна няма дискриминация, много отдавна. Още да се върнем комунизма назад, още никаква Още в дискриминация. времето на комунизма няма дискриминация. Няма никаква дискриминация. Да. Заедно работим, заедно ядем, заедно пием, заедно работим, всичко заедно. Дискриминация в нашето село. Някъде може да има, но мисля, че вече отживели са и това нещо. Поне моето мнение е такова. Аз 27-8-30 години съм бил тракторист, винаги между Между... българи. Всички, да. Да. Заедно работим, заедно сядаме на обяд да ядем, заедно ставаме да работим и така. Много Всичко. се радвам да чуя такива неща, такива хубави думи. Нямаше дялба. Дялба нямаше. Мина една скара са печеем всичките. Дел има един лав. То това е, да, това е. Дали си циганин, дали си българин, дали си евреин.